Турнират е традиционен събра всички състезатели, трениращи дартс от региона. При мъжете победител е Ивелин Сотиров. Втори се класира Неделчо Иванов. Росен Райков завърши на трето място. Четвърти остана Андон Тонев. В надпреварата при жените шампион е Светла Николова. Втора завърши Димитринка Иванова. Дебора Урдева е трета. Четвъртото място за Емилена Митева. Председателят на клуб Молния Николай Стилко сподели, че Старозагорци ще организират състезание на 15 декември, което може да е кръг от държавното първенство.